Савчо Савчев сме приятели и всъщност нашето приятелство датира повече от 15 години. Той е доста чепат и костелив като човек. Името ми е Савчо Савчев. Пиша от доста години, не знам какво се получава. С течение на годините се ориентирах към един жанр, който е за мен много интересен фрагмент. Да дава достатъчно свобода на един писател, един журналист. Бих искал да ви прочита някой от фрагментите. И на гробища сме се отделили, в страни и отдалечени от другите. Толкова паметници са паднали, чупени, съборени, а под нас лежат костите на стотици хиляди романи мануша, чието имена завинаги са изчезнали от нашата памет, от паметта на света. Тук сме, както твърдят вече 9 век, но истината никой не я знае. Това нещо го правят живите хора. Мъртви няма как да направят това нещо. Хората правят разделенията. Иначе самия живот е един същ. Един беден човек, независимо какъв е, той е просто един беден човек. В ромското зоологическо пространство днес какво ли няма да срещнеш? От хлебарка до плешиви от към мисъл мравоят. Едни хора мразят други хора, защото им е по-лесно. Когато ти нямаш желанието да разбереш другия, когато ти нямаш желанието да разбереш човека, който е до тебе, естествено, че ти ще го намразиш. Да излиза един човек, особено един политик да излиза и да говори против цял народ, да говори против цял етнос, а не срещу конкретни проявления на дадени хора, това е душевна мръсотия. Не може да се нарече друго. Нашият народ не е изпитвал такава омраза към другия. Ако човек помисли малко, омразата към другия в крайна сметка е омраза към себе си. Днес, да речем, нехуманността се счита за нещо нормално. И то даже от интелектуалци хора. Това, което виждаме от екрана на българските телевизии като отношение на едни хора към други хора, е доста пресилено като вики крясък от медиите и от телевизиите. Всеки от нас разбира кой може да има сметка от насъскванията на един етнос срещу друг. Днес те търсят и намират сатаната в лицето на циганите, те са албанците на родината, те са косоварите, те са дявола, пък ние сме самите ангели небесни. Българският народ е смислен народ, българският народ е мъдър народ и българският народ, ако се поддава на нехуманни призиви и философия, е в много малък процент. Савчо остава верен на себе си, на приятелите и на нещата, в които вярва. Времето не можа да го промени. В днешно време много неща от живота ти изглеждат като в лудница. В най-един случай съм се чувствал като случайен гост в подобно заведение. Нещо като нелеп сън,
където пациент ти продава хрупкава бисквитка, нещо като кон в средата на океан, нещо като крачеща риба, нещо като палма на Еверест, нещо като сняг насред Сахара.